Бой ще ни срещне с Петър Пълнов, който е един от последните майстори медникари в България. Петър твърди, че медта има своя душа и памет, а слънчевата вода от медна чаша може да лекува. Но стига приказки и вижте историята на стария майстор от Краси Боев. Петър Пълнов и работил от 80-та година бакържийство. Сега, вече на 74 години, останах единствен бакържия българин в Габровския регион. Последният е Мохикан. Къде са другите? Къде са другите колеги? Няма. Има много ученици. Само двама останаха работещи. Просто икономическия механизъм ги смля всички. Бакържийството е много стар занаят. И трябва много инструменти, много умения и познания. Сегашната младеж няма меракли да се учат на това. Всичко хванало телефоните, компютрите и с тях работят. А никой не хваща чукчета и огъня, саждите, пепелта и мръсотията в занаята. Моя майстор, като работеше, се слагаше и на превръзка тук и до вечерта ставаше зелена, дето дишал. А всичко тук около устата, около носа, става зелено от медния окис, който се дига, когато се чука. Награваш, чукаш, то хвърчи. Всичко отива в дробовете. Например, ако разкопаваш някой гроб на стар бакържия, костите му излизат зелени. Това значи, че наситен организма с меден окис. И ти защо го правиш? Просто занаята ми харесва. Влязъл ми в кръвта и в дроповете. Аз в живота си съм работил не само като шлосър, работил съм в Коми, АССР. Дърводобила, най-дивото, най-студеното, как се каляваше стоманата. Най-хубавия, романтичен и труден живот съм изживял в Коми. Отидох като дървосекач с брадвата. 480 дървета на ден трябва да окастриш при 48 градуса студ. Минус 48. До толкова не е позволено да работим. Се дига до 52 градуса студ. Това значи миглите ти стават на шушулки. Мустаци, преди всичко провисва и само една дупка има, де си пъхат цигарата, да пушиш жълт леп. 80-та година се завърнах от Коми и почнах направо на етнографския музей Етера да усвоявам нов за нея. Учил съм в училище за мед, за цветни метали, за черни метали, структура на металите. Зная. И почнах да изрязвам, почнах да изчуквам медта и усетих ковкостта. Медта има памет. Медта е разумно същество за разумен метал. Тогава и стария майстор ми казва, не всяка мед става за чукане. Медта, вика, е мъжка и женска мед. Той значи мека и твърда мед. А коя е по-добра за... Женската мед е за колана мед, за домакински съдове. Да. Особено за казани за ракия трябва да се прави само от женска мека меда. Защото ракията става по-пивка и по-добра. От мъжката мед с повече съдържание на цинк, ракията става кисела. Това е много важно, което го кажа сега. Никой не го знае. Как клиент, като отиде да си купи казан за ракия, да разбере от мъжка мед ли или от женска мед? Няма не как. Може да разбере. Не може. Обикновеният човек не може да разбере. Дори и майсторите се затрудняват. Някой. Само като пипнеш ламарината, аз се усещам. И като гъниш ъгъла
на ламарината. Да. Да. Ето. Когато е женска медта, като я гъниш, тя остава така. Да. При мъжката мед проженира и се връща. А ти колко казана за ракия си направи през живота си? О, много не съм ги чел. 20 години се мъчих да разбира самия модел на казана, самата форма, самите извивки. Капака на казана трябва да е 2/3 височината му от казана. И след той формата на капака трябва да е като царската корона, вталено и с голям стомбак, деца казва. Ти си превърнал варенето на ракия в... наука. В наука, да. Нали? Така е. Така е. Много е важно да разсъждаваш на колко градуса излиза една фракция, на колко градуса друга фракция, кога са вредните фракции, патоките. А пиеш ли ракия, майстър? Пия ракия. Не я вариш, ама... Не варя, пия и пия от чужди казан, пия от моите казани. И виждам голяма разлика. Аз така като те гледам, ти си влюбен в този материал, който го работиш вече колко над 40 години. И то така трябва да бъде за един майстор, нали? Моя майстор казваше, обичам се за неята. Искам, обаче той ме оставя. Вече ръцете ми треперят. И не може вече да работи и вика, срамея, вика за неята и ще оставя. Петре, гледам те. И ти се радвам, ти си последния, който ме наследяваш. Ей, така се трепереш глас, говори, плаче му са човека. Бърши си очите, вика, това е, аз бях до тук. На 67 години, 68, той отказа вече за мята. Аз съм на 74, още държа, но съм рекал до 80 годишна възраст мога да работя. Да съм жив и здрав, да оживея до това. Кой ще те наследи после? Няма кой. Те в България са останали само 5-6 човека. Българи, баш майстори, от задругата на майсторите да ги се познаваме. Долу-горе на възраст ми. И няма кой да работи. Каква е цената на ето този лист, майсторе, мед? Така, като... Един лист метър на 2, 1 мм, грубо, за да ми го докарат в работилница, 600 лева. Всички клиенти, като дойдат, викат, ха-ха-ха, как бе? Много скъпо е, а? Добре, отиваме в магазин. Отиваме в магазина, вика, дай ми толкова листа, 2-3 листа. А, колко струват? 3 × 6 = 18. Много е! Много! Не, отказвам се! Какво търсят днес хората от мед? Например, в медно кафеничи кафето става по-вкусно от емалирано или хром-никело или друго кафеничи. Казахме, че медта има душа. Тя помни, тя диша и тя отдава полезни свойства на питието. За здравословно някой пие да в чисто медни чаши слънчева вода. А слънчева вода се прави в медна чаша, която не е калайдисана. И наливаш обикновена чешмяна вода и оставаш на слънце да я грее слънцето и се получава фактически нещо като електролиза на водата. При простояването вътре се обеззаразява. Вкусът на ястията става различен. Например, на един меден тиган да пържиш картофи, вкусът е много по-различен, отколкото в друг метал тиган. В коя година за последно ръцете ти бяха чисто бели? Откакто съм започнал занаята, ръцете ми винаги черни. Не може и да се изми. Трябва 1-2 месеца да не работя, да се изчистят ръцете ми. Черен занаят. Златни произведения прави. Но предимството
на бакаржикия заначи, първо те заминават зъбите, всички зъби заминават, първо ги изяда занаята. Какво е предимството на това? Ще оставят без зъби. Няма да ходиш на зъболека. Майстор, ти каза до 80, че ще го правиш това. Защо си даде точно този срок? Аз искам и до 90, и до 100, и до 110 години. Ще живее ли толкова? Средната продължителност на живота е долу-горе около 80 години. Значи, аз се каня да държа чукчето, докато умра. Мога ли да държа чукчето, щом ми спокойна ръката, ще работя. Щом мога да дишам и да се движа, аз ще работя за наята. До край. И за това казвам последния мохикан. Thank you.